Краще е така, поне като ти замине, отиде нагоре, тръгне назад, да пусне един станител, да загасне, да те спре. Ама не, той му зави първо преди да... Ама на спирачка трябва да го пуснеш. На задна, нали? На която избереш, няма значение. Двете най-добре. Аз мисля, че стига сме си излагали да хванеме долния път.